Здравейте всички, аз съм Готика 47 от WHCV и днес ще ви покажа какво е Awesome Knots. Значи това е някаква игъчка подобна на... Не бих казал точно подобна на Dota, но идеята е същата, смисъл 2D платформер, jump and run shoot игричка, където трябва да бутате кулите на противника си. Така, пуснах Quick Games, сега това са всичките герои. Играта има 14 героя за сега. Наскоро излезна и този герой, който е най-новия. Да. Не се чуя какво да избера. Той никога не съм играл, въпреки че съм го отключил. Това е забавно. Това е много топ. Нека пуснем тази. Сега, когато се избирате героя, виждате тези менюта, където може да избирате някакви като мултиплайери за скиловете. Например, може да избирате само 3. Така че, например, тук може да вземете минус 1 секунда кулдаун на първия си скил, да има повече демидж, да иска по-малко хелт, нали, там за мултиплеерите, защото той прави повече демидж според това на колко хелт сте. За мен съм отключен, защото трябва да играя повече, може да вземете само по 3, аз съм взел вече някой, нали, тук повече демидж, хъпър реген, повече щит, повече movement speed, повече хелт като цяло. Всъщност това movement speed ще го махнем. В момента да ни пусна в някаква игра, която вече е започнала. И аз направо съм 7 лео. Не че има някакво значение, смисъл левел показва просто колко сте фармили. Дигаме си рейджа, дигаме си валая, дигаме си movement speed-а, демиджът. Използваме това за още пари, дигаме още демидж. И сега скилът ни на рейджа поне, който взехме. Единият скил е ето това око, което се изстрелва и прави демидж. Според това на колко хелт сте. Другият ви скил е това рейдж, който се пуска и прави демидж около вас. Също така много убиват нашите, бе. Дай, как ме излага. Оу. Ами да, ме убим ако можеш, нещо че съм от това двор. Така. Боинг, боинг. Не иска да ни щупят турецата топ. Сега ще дебнем за жертва. Или просто роботи. Та маймуна най-вероятно ще бъде много насилена от мен. Йоп, ръп маймуна. Това е симпъл герой, между да се наверете са в някой го убивате просто. А и тук някъде би трябва да се спамвате не малки гадинки. Които болят много. Ай, всъщност не болят въобще, изурах много. Ето и къде са, които пълнят хелт като бъдат убити. Много delicious. Нашия умира. Ето като отрадем още гадинки, някой ма блайна много лошо. Той направи голяма грешка да влезна тука. Само да обясня, значи... Ето скил ми дава да летя, прави ми демидж на мене, прави демидж на всичко около мене в кръгчето. А първи ми скил, който изстрелвам, прави демидж според това на колко хелт съм. На колкото по-малко хелт съм, толкова повече демидж прави. И в принцип е много добра идея да нацелите някой, да се нацелите себе си, след което да го изпляскате с ето скил. Нека вземем това и това за повече хелт. Ако убим някой, сега ще се стаква хелт. Не знам дали това е добро решение. Не, той ми обра всичкия солар. Иначе солара, жълтите неща, които виждате по земята, реално са като експириенс. Те се използват за дигане на скиловете. И падат от убийство на кули, от... Ей, тия. Не! О, фак. Не очаквах това да е долу.
Някакъв от нас ще се оплаква, че губили 3-1, но това си е негов проблем, в смисъл, мен не ма бил 3-1, аз се наврях там. Много лошо ма блайннаха. Това блайн, това ще ма предсаква. Какво може да вземем? Хелтриген. Аз вече не знам дали си дигам скиловете към хората между другото. Има някакви глуда, но да я дигам в интернет, обаче не ги следя. Оу, шит. Ла-ла-ла-ла-ла. Какво друго мога да обясня за играта? Ето към хелт. What? Хоста ни дисконекна, сега някой друг е хоста. О, ни... Кво? Red Team is wiped out, невъзможно, аз съм жив, бе. Боинг. Кво? The fuck was that? Ау, това боли много е. Там е муна, what the fuck, защо са тази невидима? Защо са... джоинват ботове? Щит, може би? Тъпто е, че моите в момента нищо не правят, само умират май. Аз съм 4 кила, вау. Интересно. Аз пак умря. Играй си един от най... Тебе кажа лесните герои все пак. Дем, защо не мога да оцеля с... шибане си скил? Every single time. Сега в момента тук има един, който я не видим. Оу, как го жигнах. Това беше неприятно. Ами, хайде базата. Енче идеята е да бутнете всичките кули на противника, след което да сингте до базата му и да убиете ето това нещо. И те щитове само вие може да минавате през тях. Добре, долу бутаме отново. Имаме един някакъв невидим пич. Доста лошо го жигнах, мая. Само 15 демич. Тъпто е, че той герой ма не може да бута много добре. Има един калбоец, който му забравих името, който бута много лошо. И пак хоста... Хоста дисконектва. Ако се видите, що не бия то там, това е като иллюзия. Която той пуска. И не знам как хората ми пишат при положение, че съм офлайн във френдлист си. И го сгазахме. Благодаря, че убираш всичко. Абе, убити го, убити го, остави го на малко, а жигна го с... Ай, абе. Супер. Та маймуна мога да изнасиля само ако дойде.
Ма седи зад кулата. Клас, клас. What the fuck? Трябваше да правя така, затова ех, че това прави бакстап. Това бакстап е много лошо. Все поне имаме какво да взем. Още хилд, още хилд, още хилд. И докато падате може да се обирате и тия суварчета, не се кой знае колко, обаче пак е нещо. Упс. Трябва да взема малко movement speed, също много съм бавен. Как сме с резултата? 5-2 за мен. Найс! Не фидвам много. В чем обрах фарма. О, манки дик, ела се сбим, а? Как искаш? Искаш да се сбим? Ела. О, те прочукаха манки дик. О май гад, май evil sister. Понемам някакъв реген. Ева отбор не бутна. Едно, две и три може да таунтвате противниците си. Иначе не знам какво да кажа за играта. Аз не коментирам кой знае колко, обаче вие не виждате... Или... Че някой знае какво за коментиране. Просто се бутате кули и така нататък. Кулите дават солар, убиват и крипчета. След то не видим шиба някъде тук. Да, някъде тук, тук ще му избута. И това беше за него, хааа! Букук. Този герой има кейф, смисъл, супер е симпл. Пускате рейдж мод да навирате се в някой и го спуквате от бой. Оооо, за малко да го припаля, вижте го. И колко остана. Ало, това не беше хубаво. Чайте, всъщност се върнем и се вземем малко movement speed. Ай, фак, спряхана. А не, всъщност аз не взех movement speed, верно? Фак, както и да е. Взех health regen-а и парите. Трябва да разкарам тия пари да взема movement speed-а. По-добре става за late game, нека кажем. Знаеш кога да взема още health, ще махнем cooldown от първия скил с една секунда. Ако направите мултикил, мисля, че беше или нещо такова. Тръгва музичката на герои, което е много приятна веднага. Един, че музиката, както чувате в играта, е доста хубава. Пощо е, че хората постоянно дисконектват и ги заменя с ботове. Но както да е. Точно няма ти помогне много. О, как се виждам отгоре, като съм оранжев. Асонат! Диджи. Диджи, опа. И това е 8 на... Смятам да не играя втора игра, защото... Да не ви спойлвам героите, по-шо ще е забавно, ако ви си вземете играта.
Иначе, сега най-занада за тези, които са изгледали целия клип. Ще раздам играта на някой от коментарите. Трябва само да напишете коментар под видеото, да харесате видеото и да сте сабскрайбнати към канала ни. Може да напишете какъвто и да е коментар. Не е записване, може само да коментирате какво мислите за играта, дали я имате, дали я харесвате, дали не ви харесва и така нататък. Просто оставете коментар и аз на рандом ще избера някой и ще му изпратя налично съобщение, нали, кода. Като ще спечелите едно DLC за... не помня кой герой беше. Мисля, че за танка и Chicken Suit. Та, това е от мен и благодаря, че гледахте. Bye-bye.